И така, ние сме на Драгалевския лифт. Дано включва GPS-а. Дано в момента снимам. Определено. Много ме кефи. Как е тихичко сега. Природата е супер. Виж, то въобще не хваща сателити. Има проблеми някакви. Може да от... Не знам. От времето нещо, но в принцип не би трябвало да се влияе от такива неща. Два хвана. Не, то зависи от видео. Трябва да има ясно видео. И така, дами и господа. Готово. Това съм аз. Стига ви толкова. Така. Има ли нещо? Готово хванани, да. Чай само... Това компас ли? Или? Не. Компас. Заредени сме, имаме вода, храна, компаси, карти, GPS-и и телефони. Така, трябва да включа трекинга. Как става това? Да, времето е... Вече е включен трекинга. Тоест това какво ще рече? Трекинга? Това ще рече, че вече ще виждаме пътя. Е, супер. Къде сме изминали, да?